Падна ми кръвното. Какво става, хора? Аз съм Джани Силов и днес отново ще играем виртуална крийница в играта Call of Duty Cold War Prop Hunt. Та, останете до края на клипа, за да разберете за какво става на въпрос. Между другото, може да гледате моите старите видеа в канала ми, за да разберете за какво става на въпрос, каква е тази игра. Между другото, се падна да играем на любимата ми карта, а именно на тази яхта. Да не забравите и да ви подсетя ето от тук да се абонирате за YouTube канала ми, цъкнете и камбанката, за да не изпускате всяко едно мое видео. Та ще ви разкажа долу-горе за какво става на въпрос. Играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5. Един път ние сме хора, които търсим предмети, един път ние сме предмети, се крием от хората. Какво означава това? Играта е такава, че именно е виртуална криеница. Да кажем, пада ни се да бъдем предмет някакъв стол. От този стол може да оставяме 3 клонинга и съответно може да си сменяме предмета 3 пъти. Съответно, примерно ако сме стол, натискаме копчето за смяна и ставаме на някакъв случайен принцип, на случайно какъвто друг предмет ни се падне, примерно възглавница може да ни се падне и всякакви различни такива. Имаме по една зашеметяваща граната, когато сме предмет, на всеки един предмет има по една граната. И те са 3 рунда по 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може долу-горе хората да се ориентират къде се крием и съответно когато ние сме хора, ние да се ориентираме по звука на посвирването къде се крие долу-горе предметите. Играта е много интересна, за жалост не е много известна в България, затова споделете клипа, харесайте го, да може да влезем в тренд и тази игра да стане по-известна в България, понеже много малко българи играят. Аз съм голям FIFA фен, но когато видях тази игра от един италянец, направо се влюбих в играта. Зарежда бавничко, понеже, както казах, играта търси играчи, понеже е онлайн. Но аз няма да ви накарам да чакате, така че направо следващата стъпка е да започнем да играем. Да, ето, скъпи приятели, виждате тази невероятна яхта, на която ще играем. Дано първо ние да сме предмет. Да, ние сме предмет. Ето сега ни се падна, примерно, това е такова за пране. Ето мога да оставя клонинг. Примерно оставам два клонинга тук. Натискам копчето за смяна. Не знам какъв предмет ще ми се падне. Натискам. Ето падна ни са това гадния предмет. Затова оставям тия три клонинга тук. Последна смяна. Имаме право на три смени. Ето така. Това е един добър предмет. Да кажем. Сега едното ще го оставим тук. Оставяме клонинг. Местим се до него. Още един клонинг. И ние примерно заставаме ето тук така. Мисля, че се получи доста добре. Както виждате, рунда е 4 минути, резултата е 0-0, всеки един рунд е от 4 минути, както казах. И първото свирване, виждате горе в ляво, ще бъде след точно 15 секунди. Както казах, имаме по една зашеметяваща граната. Добре, убиха нашите клонинзи. Ето го колегата, където избяга с диспенсера за вода. Ето го посвирването. Добре, този нас не ни видя, което е добре. Между другото сме 6 на 6, играем 6 човека срещу 6 човека. Един от нашите умря. Тук! Как не ни видя той, бе? 15 секунди до следващото посвирване. Още един от нашите умря. Когато останете жив, това ви носи точки. Както виждате, ние сме на първо място. Ние се пишем BMW 46. 5 секунди до следващото посвирване. Още един от нашите умря. Останахме само аз и още един живи. Явно техният отбор са много добри и много бързо намериха предметите и ги убиха. 2 минути и 40 секунди до края на рунда. Оле, доста напрегната игра, тия са доста добри, ще видим ние как ще се справим когато търсим. Яко и да търсиш, но просто на мен ми е по-интересно аз да съм предмет и да се крия. О, не, то дали ще ни забележи. Хвърли граната, но... Как не се усеща, че сме тука, бе? 20 секунди до следва... Е!
Мане, а ета. Как не ни забелязват тия хора, бе? Ето го колегата, той е Ваза. Виждате, него го следва в момента. 5 секунди до следващото посвирване. Минута и 50 до края на рунда. Тони. Тъмън щях да се мръдна и да хвърля. Тоз как не вижда. 5 секунди до следващото посвиране. О. Добре. Тука по принцип тия пейки не стоят. Не стоят тук. Как така не ме забелязват? Следващото усиране е след 6 секунди. О, мага! 4 секунди до края на рунда. Ние имаме най-ново точки. Да. Бегай. Добре, тоз не видя. Бегай! Бегай! Не искам да умра последните секунди, разбираш ли, човек? Не! Не! Не, брат! Не, брат! Маля, направо ми стръпна трътката, човек, щях да умра последните секунди. Гледай, аз съм най-добър плеер, бест плеер съм аз. Оле-ле! Добре, имат 30 секунди да се скрият. Мале, падна ми кръвното. Направо ми причерня. Направо ми причерня, помислих, че последните секунди ще умра. Добре, на първо място сме, 2460 точки. Да видим ние как ще се справим като предмет. Човек да търсим предмети, дали ще може да убием поне един предмет. Сега ще разберем. Между другото имаме един пиштак, с който може да стреля. На ето го пиштака. Добре, добре. Напрегнах се, чакайте да се концентрирам. Един вече умря. Тук в джакузито има ли някой? В джакузито няма никой. А! Ела, цвете, ела. Те са два предмета, Мамка му! Убих ли те, Майя? Убих ли те? А, така. Добре, започваме играта. Първи рунд оцеляхме. Сега убихме един. Това не носи много точки. Останаха между другото само два предмета за убиване. Абе. Ага, добре, вървим бързо. Явно димиджа ни е в малко повече. Я да видим, тук има ли някой доле. Долу тук в подземието дали има някой. Я да хвърлим една граната. Между другото, когато сме човек, тази граната се презарежда там през 15-20 секунди, нещо такова. Забравих да ви спомена. Тук май има някой. Още един убихме, супер! Още един убих, му остава само един предмет за убиване. Между другото, вижте каква невероятна гледка, красива гледка. 14 секунди до следващото посвирване. Добре, я да видим тук под душовете, има ли някой, няма никой. Хайде, остана още един предмет, само трябва да го намерим. А, май ми се стори, че идва някъде от тука. Ето! Зашеметих ли му? Да! Ей, той има зашемети! Ела възглавнички, мръсна тук! Къде избяга? Аз си съм без... Как няма да съм аз без пиера? Аз убих 2-3 предмета и толкова с точки имам! Е, това не
не е честно, е. Добре, пак ние сме предмет, пак сме тая пейка. Я да видим дали пак ще успеят да не ни забележат, ето тук. Така, цак, цак. Цак. Добре, малко са накриво всъщност. Ма нищо, е така ще пробваме. Е, добре, аз имам най-ново точки, не съм аз без пляр. Юбих 2-3 предмета, бах ти тъпнята, човек. Чакай, аз май си намалих слушалките, без да искам. Като ми паднаха. Ага. Окей. Окей. Между другото, вижте, колегата е там отсреща също и той е пейка, което до някъде това е добре, до някъде не е добре, понеже когато свирнем, ще се чуваме точно тук. Отсреща не го виждат и мен не ме виждат. Явно тия са някакви слабаци. Това е нереално за втори път. Между другото, сега ако спечелим рунда, печелим. Ма не, аз не искам да стоя на едно място. Дигнахме левел между другото. Я да пробваме, ако сме ей, тука. Дали някой ще ни забележи? Само, че тука нямам видимост. Добре, ще продължим напред. О, не, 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 не. Тук ще метяване. Бегай, смяна, пак това гадния предмет. Това е най-гадния предмет, който може да ви се падне. Е, тука вече, ако наистина не ме забележат. Направо не знам. И тука вече, наистина, ако не ме забележат, направо не знам. Останахме трима и сега още един от нашите умря. Колегата си стои още тука, между другото е това диванчето. Нямаме повече смени. Още един от нашите умря, останахме само аз и този колега. Ето го посвирването. Добре, няма да се ядосвам, все пак аз имам най-много точки. Сега остава да видим дали ще убият колегата или няма да убият колегата. Съответно, ако колегата остане жив до края на рунда, печелим рунда и това е края на играта. Но, ако го убият, още един път ние ще търсим предметчета и ще трябва да го убием. А, той се ще трябва да ги убиваме. Скъпи приятели, както видяхте, нашия колега спечели, затова печелим и трите рунда и играта за тук приключва. Но не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми от бутона subscribe или абониране. Не забравяйте да цъкнете и камбанката, за да може всеки път да ви идва ново известие, когато кача някое ново клипче. Моля, споделете клипа, защото тази игра, както казах, не е известна в България, но пък за сметка на това е много интересна и ще се радвам нашата българска аудитория да стане доста по-голяма, за да може да се срещат повече българи в тази игра. Бъдете живи и здрави, приятели! Аз съм Джани Стоилов. Чао, чао!